В деня след като излезе класация, според която България е сред 10-те най-нещастни нации в света, си говорим за каузите, които ще ни изведат малко по-напред. Сашо Дънчев. Добър ден, уважаеми госпожи и господа. Позволете ми да ми стоя прав като мнение. Аз от малък всъщност непрекъснато съм изпитвал едно такова неприятно усещане, че на всеки ми е нужда да стърча. И това е в известна степен конфузно, така че ще продължа седно. Честно казано и без очарователния господин Паси, на мен щеше да ми е много трудно да отговоря на очакванията, най-малкото тези на Ивица, по някакъв начин, споделяйки част от своя живот или от своя опит, да ви мотивирам да бъдете хора с каузи, да бъдете хора съпричастни, да бъдете хора добри. А пък след като чухме него, аз изобщо не знам какво да ви говоря сега. Всеки случай, не всеки има сигурно от една страна или на първо място качествата, на другото на второ място и щастието да има живота и съдбата на господин Баси. Така че към стари мои колебания, аз винаги съм изпитвал затруднение да разбира и още по-малко да използвам израз от рода на това историческо събитие, защото никога не знам, особено за нещата, които се случват в момента около нас, дали те действително имат историческо или не толкова историческо значение. А сега към този термин историческо ми се добави и термина каузе. Аз не от скромност. Аз наистина не знам дали съм успял да посветя живота си на някакви значими каузи. И ако има, така ми се струва, че ако има нещо, което ми бих могъл да формулирам по този начин, може би е каузата да живея просто живота си. Да го живея по начин, който ако мога да бъда полезен с нещо на тези около мен, ако мога да бъда всеки ден отговорен в това, което правя, ако мога да не разчитам, че някой друг ще ми решава проблемите, ако мога всичко от този род, когато ме няма за известно време и се усеща липсата ми, значи всичко до това някак си е моята каус. Тоест, моят живот е моята каус. Така, в този смисъл и в контекста на темата на тази конференция се задава въпроса, за да можем да формулираме кои каузи са обществени, също се отговорим кои каузи, кои каузи са обществени. Сигурно е много важно да се отговорим на въпроса. Тук сигурно ще предизвикам усмивки, но всъщност какво е това нещо обществото? Ние, позволите една скоба, ние много често, всъщност, без съмнение, всеки от вас често се сблъсква с факта, че говорим един и същ език, пък не се разбираме. Очевидно е, че, и това е всеизвестен факт, че хората общуват с понятия. И очевидно е, че поради, може би, същите исторически промени, които преживяваме, понятията са доста объркани. И някои от тях така с времето са почнали да означават на различни места, в различни социални групи, съвършено различни неща. Затова, когато тръгвате в тази дискусия, убеден съм, че всичко това, което си пожелая Ивица, ще се случи днес и утре, е хубаво да тръгвате от началото. Ето, към логиката на математиците бих добавил това, че всичко, което има, за да сме сигурни, че нещата, които правим, имат смисъл, трябва да виждаме откъде тръгват корена на този смисъл.
Защото по някаква причина много често в обществото ни се говори за видимите неща, за последствията. И много рядко се говори за истинските причини за нещата. Така че, за да може да лекувате, евентуално, със сигурност, не може да съществува някакви проекти, някакви инициативи в духа на това, за което говорите, ако те не решават съществуващи проблеми. Така че едно от първите неща, които трябва да се отговорим, е какво е това общество и ние в какво общество живеем. Защото, разбира се, не е правилно да се смята, че самото събиране на много хора на едно място създава общество. Общество със сигурност най-общия смисъл на думата са всички онези отношения и връзки, в които влизаме, бидейки някъде географски, по географски признак на едно място. Така, очевиден факт е, че че всичко това, което заобикаля и в крайна сметка е живота на всеки един от нас, пък и това, което казва Илица за щастливата и нещастната, усещането за щастие или по-скоро за неговата липса на българин, е породено от това, че има много, че това не е нашия живот, че нещата около нас биха могли да бъдат по-различни. Биха могли да бъдат по-добри за нас, за нашите роднини, приятели, колеги. Така че второто нещо, за което трябва да се отговорим, да търсим, да се опитаме да намерим истината, това е, ние сме общество от хора, които се събрали, за да реализират някаква съпричастност, солидарност, да решават заедно своите проблеми, или сме общество, което разчита, че тук в тая компания може би ще се намери някой, който да реши моите проблеми. Или сме общество, което търсим някакви институции, на които да прехвърлим решаването на нашите проблеми. Аз не знам доколко ясно се изразявам в момента, доколко това, което искам да споделям с вас, стига до вас, но моля ви, поне в паузите, ако не можете в дискусиите, помислете върху тези неща. Те са наистина много важни. Важни са, защото според мен голяма част от проблемите ни, с които живеем, които пречат на нашата реализация, които ни пречат да се чувстваме щастливи, които ни пречат да имаме усещането, че сме обградени около с приятели, до които всичко, още много неща в този смисъл, проистичат от факта, че ние отказваме да живеем отговорно на собствения си живот. Какви са причините? Сигурно причините са, така, корените на тези причини мога да търсим много, даже векове назад. Очевидно е, че ако ние не сме достатъчно и активни, достатъчно решими да бъдем щастливи, няма как това да не се случи. И всякакви философии, всякакви идеологии, които накарат или които по-скоро навъзпират от действия, които не насърчават да искаме да бъдем щастливи, които ни обясняват, че ние сме по един или друг начин обречени, които ни обясняват, че ние сме дребни хора, от които малко неща в живота зависи, не трябва да са ваши теории. Не трябва да... Тоест, ако те са ваши теории, то тогава няма да успеете да реализирате нито една, даже далеч по-дребна кауза от каузата на господин Басил.